Раздалечаването между областите, за което ние говорим вече няколко години подред, продължава, ако се гледа така един статистически показател за раздалечаване, стандартно отклонение на брутния вътрешен продукт на глава от населението. Той беше спрял да се увеличава в периода на кризата и особено в така последните няколко години преди 2014-та, но виждаме, че 2014-2015 година с ускоряването на икономическия растеж отново виждаме, че това разпръсване на областите все по-далече от средния показател за благосъстояние, брутния вътрешен продукт на глава, продължава. Все пак, ако погледнем пък разликата между най-богатите и най-бедните области през годините по отношение на благосъстоянието, отново същия показател, виждаме, че все пак благодарение на кризата и на следкризисното възстановяване, този показател се стабилизира на едно относително постоянно ниво. Тоест тази разлика последните години се така колебае в тесни граници около 4,5. Тоест благосъстоянието в най-богатата област, София, винаги е около 4 пъти и половина по-голямо от това в най-бедната област, като най-бедната тази година е Сливен, обикновено е Силистра, тази година за първи път е Сливен, но нали, не значи, че няма да е пак. Всички области, които са силни икономически, са успели да привлекат значителни било то чужди или местни, или пък и чужди и местни инвестиции, включително и част от тях така усвояват успешно европейски средства, най-вече в сферата на регионалното развитие. Другото, което е много важно, е, че благодарение на тези инвестиции, всъщност в всички тези области имаме много висока заетост и като цяло и висока икономическа активност на населението, а оттам пък и съответно тези области се радват на много по-високи от средните доходи, трудови доходи и това пък предопределя един по-висок стандарт на живот в тях и благосъстояние. С най-слаба икономика тази година се нареждат Пазарджик, Видин, Сливен, Силистра и Кърджали. А като Сливен, Силистра, Видин и Кърджали, всички те се характеризират с нисък приток на инвестиции. Съответно това пък предопределя един много проблемен пазар на труда, висока безработица, ниска заетост, нали, в общия случай. Ниски доходи, ниски заплати много често висок дял на бедните и на хората, които живеят в материални лишения. Пазарджик, например, се отличава с така най-лошите показатели по отношение на условия на живот в страната тази година. Обикновено пък и в тези области виждаме ни относително ниски оценки на администрацията за различните административни услуги, които тя предлага. Ние изследваме едно гише, изследваме електронните услуги, гледаме покритието на кадастра, да гледаме доколко е прозрачна администрацията. Също така, в част от тези области имаме и лоша инфраструктура, която, примерно в Сливен, се определя от това, че много малко хора ползват интернет, много малко хора имат и достъп до интернет.